Mike, get you there. Е, няма така тапня, майка ти в газа да еба.
Яре, скига, стой назад с пистолетом, потая. Бе, да еба майка ти в газа. All right.
Как няма да седиш, бе, да ебам майка ти да еба.
car stop. Is that clear? Come on, go, go, go. Thank you.
майка тебе.
Huh.